Пожелавам на добър час на Театрално студио Смехурко, Център за изкуства, култура и образование, София, филиал Банкя. Художествен ръководител Цвете Лазарова. Сън по Магда Борисова. Приятно гледане! Лихвата пак е паднала! Акциите! Облигациите! Пак ще има опашка пред банката. Трамвая днес защо пътува толкова бавно? Вече трябваше да съм пристигнал. Извинете, господине, но тук не се пуши. Извинете. Добър вечер, господине. Аз съм госпожа Каравел. Вестимир Грошев, директорът на банката. А вие за нов кредит ли чакате? Не. Ама... къде съм? Това не е спирката пред моята банка? Госпожо Карамел, кой е този господин? Той е директорът на банката. А защо е съдил ми? Явно и него си го призовал. За първи път ми се случва да обърквам спирките. Сега със сигурност пред банката се извива огромна опашка от нетърпеливи клиенти. А днес трябваше да отпусна кредит на 458 човека. А сега кой ще ги обслужи, а? Кой ще обслужи клиентите ми, госпожо Карамел? И каква е тази кордела на главата ми? Да не сте 5 годишна? Малко по-любезно, господине. Извинете. Аз съм виновен.
банкера. Да не заплачеш пак. Виждате ли какво направихте? Разстроихте детето! Аз, такова... Не разбирам от деца, съжалявам. Хайде, успокой се. Успокой се, моля те, не дей да плачеш. Ето ти кърпичка. Аз, просто приказвам без да мисля, да. Възрастните често си приказват без да мислят за децата и после мълчуганите имат нужда от тонове сладолет и шоколад, за да се успокоят. Тони, нали така? Кажи какво мога да направя за теб. Не знам. Как така не знаеш? Щом си ме повикал в съня си, значи искаш нещо от мен. Аз не искам нищо. Как така не искаш нищо? Сигурно искаш пари, нали? Спокойно, не се стеснявай, ще ти дам. Какво е това? Кой е там? Кой драска в гардероба? Хей, излизай! Ика! Куче! Ей, не така, гъдал ме! Не знаех, че това не мъж като... Сори! Ама ти говориш? Разбира се! В страната на сенищата абсолютно всички животни говорят. Хей, какво правиш в моето легло? Радвам ти се! Аз съм твой, а ти си мой господар! Мой! Ти си мой! Абсолютно и безусловно твой! Ето, виж какво пише на медальона на книжката ми. Ралф, улица Хан Крум, номер 27, Тони Христов. Ей, това съм аз! Ти наистина си моето куче! Твой! О, колко се радвам, че тази нощ ще имам толкова готин господар! Но мама каза, че не може да си позволим куче. Каза, че нямаме пари. Ето защо аз съм тук! Ще ти дам пари! И даже няма да те карам да ми ги връщаш! Обаче, моля те, не казвай на никого, защото ще ми отиде репутацията на добър банкер, когато разберат, че съм давал пари без гаранция и без печалба. А какво е репутация? Репутация, моето момче! Това е общественото мнение за човек. Тоест, неговата слава. Когато ти си добър, репутацията ти е добра. Когато си лош, тя е лоша. Но добрата репутация е нещо много крехко. И ако направиш само една грешка, я губиш. Добрата репутация значи е важна. И всеки човек сигурно иска да има добра. Това го разбрах. Обаче, как така може да загубиш своята добра репутация, ако направиш подарък на някое дете? Нима това е лоша постъпка. Разбира се, че това не е лоша постъпка. Точно обратното даже. Да дадеш пари на някой, който има нужда от тях, точно като теб, си е благородна и правилна постъпка. Обаче, Тони, аз съм банкер. Ние банкерите не раздаваме просто така пари на хората. Ние отпускаме заеми. Даваме пари, които после хората ни връщат. Да, при това с лихви. Значи, ако постъпваш като добър банкер, си лош човек, а ако си лош банкер, си добър човек. Ами, май така излиза. Толкова сбърка светът на възрастните. Нямаш си още на представа колко си прав. Госпожо Карамел, сега се спомни защо съм ви извикал тук. Тази сутрин мама плачеше. Каза, че животът ти е горчив. Имате ли достатъчно сладък бомбон, за да й подсладите живота? Разбира се, имам точно такъв специален бомбон в джоба си. Ето ти го. Той е вълшебен, но тя не е в съня ти. Няма как да й го дадем. Ще го дам утре сутрин. Не става. Това е сън и всичко е на ушки. Да не искаш да кажеш, че утре сутрин бомбонът няма да е в джоба на пижамата ми? Опасявам се, че няма да е там. Когато се събудя, няма да имам куче. Няма да съм тук, а утре вечер друго дете ще ме сънува. И парите ще са изчезнали и мама пак ще плаче. Не се пак, моля да успокой си, не дай да плачеш, Освен ако... Ако? Ами да, това е решението. Освен ако сънят ти не се избъдне. Ама разбира се! Как не се сетихме по-рано? Ще помолим кралят да сбъдне сънят на Тони. Кой е кралят? Кралят на страната на сънищата. Той е човекът, който решава кои сънища ще се сбъднат и кои ще останат просто сладък план. Или пък ужасен кошмар. И той къде е? В двореца на мечтите. Хайде, трябва да тръгваме. Чака ни много път. Трябва да стигнем там преди да се наспиш и събудиш. Хайде, да вървим! Хайде да тръгваме. От тук. Защо през гардероба? Как защо? Какви са тези глупави въпроси? Не си ли гледал хрониките на Нарния?